Дрисло! Женчо! Папарче! По едно малко. Мръква! Мухлю! Джендърче! Маймуна! Ставаш само за... За какво са те записали вашите тука? За нищо не ставаш. Столно въобще ли си за тука? Хвърляй като белите хора. Нашка ще шибна един зад врата. Нищо няма да стане от теб. Да не съм майка ти тука да те лигавя. Айде бе, Печка, тебе ли ще те чакаме за тренировка? Къде си тренирал с тия меки китки? Много мразя парцали като теб да ми се правят нахавлени кърпи. Толкова си грозна, че би се реве от тебе.